Здравейте, приятели, правя едно бързо включване за тези от вас, които ми зароха въпроса за положителния ефект от ябълковия оцет. Бях направил при няколко години детайлно видео в YouTube, така че може да го проверите. Но набързо, като цял ябълковия оцет помага много. Помага при убиването и борбата с патогени. Той е естествен антибактериален компонент. Помага много при възпалителни процеси в пикочните пътища. Помага много при инсулиновата чувствителност, за инсулиновата чувствителност и при проблеми с кръвната захар. Има изследвания, които доказват, че преди приемането на високо въглехидратна храна кръвната захар пада много, а инсулиновата чувствителност се вдига. Изследване, което доказва, че при приемането на 50 грама бял хляб кръвната захар пада с 34% при приемането на ябълков оцет преди този въглехидрат. Помага много при борба дори с тумори и ракови образования. Може да се приема сутрин, може да се приема вечер, може да се приема с храната. Особено хора, които имат проблеми с инсулина и с кръвната захар, помага много при проблеми с кръвно налягане също и сърдечно-съдова система. Помага и при борбата с подкожните мазнини. Има изследвания, които доказват, че в период от 3 месеца, ако се приемат по 2 супени ежици ябълков оцет, изгаря 2 кг подкожни мазнини в коремната област. Аз лично приемам ябълков оцет вечер преди лягане с билков чай и малко мед. Тази съставка ми помага много, за да спя и по-добре, така че той помага и за съня. Не знам точно какво е случило в тази химическа реакция, но на мен лично много ми помага. Това го разбрах от един пич, Тим Фери се казва, доста известен човек в сферата на здравето. Друго, помага при. Също така помага и при. Помага за функцията на бъбреците. Така че приемайте ябълков оцет, просто внимавайте, защото той е доста киселина. Ако го приемате в чистото му количество, с зъбния емал, може да го разтваряте във вода, да го пиете с сламка или просто да го приемате с салати и различни видове храни. Така че това беше въпросът и отговорът, т.е. отговорът на въпросът ви за ябълковия оцет. Приемайте ябълков оцет, много е полезен, особено за хора с проблеми с кръвно налягане, кръвна захар и за подобряване на инсулиновата чувствителност и подкожните мазнини. Продължавайте с въпросите, продължавайте да бъдете активни, да споделяте, да коментирате във всичките видеа в YouTube, Facebook, Instagram. Аз ще продължавам да ви отговарям. Това беше от мен, Coach K.